cut so much you thought I was a DJ. И здравейте, приятели, аз съм Спектъра и днес отново сме с поредицата Random Help, която вече ще е Minecraft Random само, понеже не е кой знае каква помощ, но просто някакви факти, които не знаете, или просто яки модчета, команди, които бихте искали да видите и дори не сте знаели за тях. И в този епизод ние ще разгледаме. Така че надявам се да ви хареса. Имаше известна пауза, както видяхте. И смея да кажа, че може би се досещате заради какво е. Но в момента училището свърши, така че продължаваме отново с клиповете. И да започваме веднага. Така, първото нещо, което ще ви трябва, за да използвате това, което ще правим, т.е. Overwatch Tracer, ви трябва и този пак, който можете да свалите от сайта, който ще излезе в момента на екраните ви. След което, точно до него, точно където е пака, до него има copy command. И сега ще прехвърлям да видите за какво служи тази команда. И така, хора, всичко е готово. Сега, това, което трябва да направите за да активирате Tracer мода, или по-скоро командата, е в сайта, който преди малко ви показах, точно до ресурс пака, където трябва да се свали. Има отдолу 5 команди, които може да ги кликнете, да ги копирате и трябва и 5 да ги поставите, така че това чудо да се напълни. И сега ще прескочим пълненето и направо ще ви го покажа, когато е цялостно завършено. Така че гответе се. А след като напълните цялата машина, трябва да излезе ето това съобщение тук. И машината ви е готова вече за употреба. Може да станете Tracer. Което сега ще ви покажа как става. Трябва да ви общо взето 4 компонента. Първият от тях е Obsidian, вторият от тях е End Crystal, третият от тях е Nether Star и последният ви е End Pearl. Сега, за да станете Tracer, всичко е просто, но нека първо се отдалечим, за да избегнем обичайния лак. За да се превърнете в Tracer, това, което трябва да направите е да поставите един Obsidian където иде, поставите Nether End Crystal, да, End Crystal, върху него, дропвате Ender Pearl и ви се появява това интересно квадратче. Отивате и натискате F, за да ви се премести в другата ръка. И бум, вие вече сте Tracer. Което изглежда доста интересно, само не ми харесва ето това, че лети. Но все пак изглежда доста яко. И даже има анимации, което е... И да. Много е приятна командата е доста интересна. Абе, като цяло командата е много приятна, поне за мен, много ме кефи. Ще ми се да оправят малко анимациите, но за сега е добре. Да преминем към магиите на Tracer. Първата, както виждате, с дясно копче стреляте. И можете да си майнвате. Ей, това е гаден глич. Както виждате, като убивате мобове, ви се зарежда... Убиете ли моб, ви се зарежда ултимата. Дори можете да релоудвате, което е доста реалистично. Само не ме кефи това, че почвате да копаете земята. Да преминем към втората магия на Tracer. Това, мисля, че беше телепорта, но кой знае. Това се използва с дроп копчето, т.е. Q. И имате точно 3 телепорта. Сега не съм играл Overwatch, така че моля да ми извините, ако не знам магии. Първо можете да направите така и да го нокаутирате. Стига да бие повече демидж. И има приятни комбота. Това на мен ми харесва. Третата магия на Tracer е много интересна, защото можете само да отидат тук. Просто шифтвате. Биете. И след това връщате се назад. Дори това ви регенва хелт, което е яко. Ултимата на Tracer е много трики, понеже може и вие да загазите, така че
Да. Трябва да бягате, защото това прави доста масивен демидж и може да ви убие и вас, ако сте на survival. За да се отървете от моба, просто трябва да понатрошите малко тази команда. Зуп. Бум! Вече не сте трейсър. Така че това беше мода. Много беше приятен за мене. Нали, има какво да се желая и поне на моя комп това предизвика много сериозни проблеми. Защото аз не съм от най-геймърските компютри. И това може би го накара да се изпече много яко в момента да се пържи дори картофи на него. Но това е друга тема. И това беше всичко, надявам се, че ви е харесало. Ако искате, можете ви да пробвате тази команда, ще пусна сайта, където може да свалите командичката и ресурс пака. Лакнете клипа, харесайте го, what the fuck, защо казах на също нещо и ще видим се за следващия път. А не забравяйте да се абонирате.